Не си грозна, но си скъсана. Ако искате хубава кожа, трябва да похарчите пари. Сега ще научите моята тайна. Първо, вземете душ. После ползвам това. Това е много добре. Знаете ли, българска роза вода е най-хубава за кожата ти. Ти знай. Почистваме добре. Окей? След това използваш слънцезащитен крем. Това е от Здраве Бебе SPF 50. Това е много хубаво. И това е азиатски тайната за красота. Защото, знаете ли, причина номер 1 е слънце, кучка. Ако ти не знае, сега ти знае. Много е важно да ползвате слънцезащитен крем. Аз използвам това всеки сутринта и вечер, 2 път на ден. След това крема. Това е също от Здраве Бебе. Това е много хубаво. Без парабен, 100% веган, натурален състав. Обичам бебешки продукти, защото за добре за кожата. Когато нанасяте, масажирате. Последното, това крема. Това е от Bulgarian Boutique Rose. Това е много хубаво. Аз обичам това. И това също има българска роза. Просто бъдете постоянни. Някои дни ще бъдете си изморени. Някои дни ви мързи. Някои дни просто не искате. Но трябва да го направите. Добре? Окей? Това е тайната. Постоянство и колко много го искате. Колко много искате да изглеждате добре. Точка! Кучка! И гуша е много добре. Това е последното. Това е гуша. Аз купих това от китайски магазин и виж колко хубаво. Ако искаш Jawline. И от моя ноза също. Справи 5 минути. Само 5 минути. Виж? Аз обичам това, защото това е йога за кожата ти. Ти знай. После слагам този крем. Това е крема за устни. Това е от Essence. И това е много добре. Много добре. Много добре. И ти знае червилото. Защо? Защото аз съм там кучка. Това е от DM. Марка е Alverde. Това е естествено. Естествено марка. Затова обсебесен. Защото сега аз спих, но аз спих много кют. Да завършим всичко. Българска роза вода. Това е от Bulgarian Boutique Rose. Много хубава марка. Това не е спонсор, но ако искаш спонсора аз. Знаете ли, българска роза е много добре, много хубаво за кожата ти, виж. И това е. Много ти благодаря. Ако ти не знае, сега ти знае. Обичам те много. Лека нощ.